Здравейте! Село Змейово се намираме. Ще ходим на Змейовите пещери, дупки и отиваме на връх Бетър в момента. От 500 метра сме тръгнали, сега сме на 800 и нещо. Уморихме се, върха е нисък, но пътеката не е за препоръчване. Много нагоре. Вероятно една точка в самия връх. Ще го видим. Къде си? Ето го. Връх Бетър. Еми умори ни.